Заплакавшись да дигне лекичко. И той ще каже, и богат ще бъда. Интимност ще имам. Това да иска един младеж да има пари и да има интимност. Да се прегръща, кълбета направи, салта направи. Това иска повече от това. Той каза не. Той каза не. Искам да ти кажа днес, да изгоня тази лъжа от твоя дум. Бог не ти забранява нищо. Дяволът ти това ти казва, кой ще правиш на църква? Не си давай живота на Бога. Защото при Бога има само условия. При Бога няма условия, при Бога няма забрани. При Бога има неща. Знаеш ли от какво ти решава Бог само? Искаш ли да знаеш? Просто ми е приятел, но сме близки. Единственото нещо, от което Бог те лишава, е да станаш. От нищо ли те лишава Бог? От нищо ли те лишава Бог? Стига с тия лъжи във вашето умове. Като съм с Бога, тук ми трябва. Това ли трябва да правя, това ли трябва да правя. Имаш чувството, че в света си свободен. Там си род. В името на Исус Христос всяки лъжи от живота ви да изчезнат и да разбереш, че Бог от нищо ли те забранява. Просто си има време за нещата. Йосиф беше най-богатия човек след президента. Сепа заплатата му стана 20 000 лева на месец, а тази жена ще му дава само 1000 лева на месец. И стига, че нямаше да му бъде негова жена, вечер ще да спи с мъжа си, а през ден ще да спи с него. Той демети е резервна гума. Бог му даде собствена жена и Бог му даде 100 пъти по-голяма заплата. Защото Йосиф каза, няма да се греша. Няма да правя неща, които ни вземи на времето. Знаете ли какво стана с това? Вкараха го в тъмница. Но той успя. Същия Бог, който е на Йосиф, е същия твой Бог, твой Бог, твой Бог и твой Бог. Същия Бог, искам да ти кажа, опитано е. Опитвал съм, все още сме били в Америка. Опитвали сме хранението, никога не съм ял. И сега колкото и да ви казвам, американски пай съм ял, не знам сигурно и ти си ял. Американски пай е една такова някаква странна храна. Ядеш и в България има, ама и там много известно тяхната храна. Ядо, някой вас тук не се яди американски пай. Колкото и да ви говоря, че е хубав американския пай, ама на пол слагаш, ама на пол се топи, ама на пол има хора, които разказват за храната, чакай си да си да яда. Бъде брат, напром. Колкото и да ти говоря, че американския пай е сладък, докато ти не го опиташ, няма да стане. Бог каза, опитайте ме. Искам да ти кажа, това, което се случило в живота на Йосиф, аз го опитах, същото стана в моя живот. Същото стана в моя живот, той не е история. Йосиф е история вече, но Бог не е история. Йосиф не го вижда вече, но Исус го вижда. Йосиф никой не съм говорил с него, но този, който даде сила на Йосиф, днес не дава сила на